отново към Владимиров. Той успя да се пребори за топката без нарушение. Влиза в наказателно поле. Удар и рикошет! И топката. Обаче такава няма. Насигурно комбинират футболистите в червена. Сега от още един удар. Право в предни позиции и предполагам, че ще успеят да вдигнат темпото. Сега красиво попадение, но отменено заради засада. Иначе, когато Марек Дупница успява да запише победа над баварците, сега първи сериозен пропуск на Кюстендил в този двубой. Първото по време почти си приключи. Ще има удар, много хубав шут и много добро спасяване тук на Младенов. Но спокойно сега отново възможно за гостите нарушение. Ей, майка ти лева, кога си наглега! Може би чак толкова неудобно дори за директен изстрел да се търси някаква изненада. Не, насигурно. Подаване в наказателно поле, рикошет. Нямаше нарушение срещу врата. Топката отново стига до Газиев. Този път вече той я вдига в наказателното поле. Отклонена Младенов излиза и лови. Успя. Айди так! Удар в гола и не! Няма гол. Сега дълго подаване и нарушение в центъра срещу играч. Да видим, ще има ли малко по-точно подаване. Ето го и него. И не! Топката отново не влиза в вратата, но нарушение сега в борбата за позиция. Още едно центриране в наказателното поле. Този път чистат сега вече да последва най-вероятно паса. Ето го и него да сглава. Града! Града, има ли добавка? Сериозно, Меле? Не! Не се нам... Не успяват да изчистят шут този път вече. Много ентусиазиран силния вятър, обаче не помага много при тези статични ситуации. И остро центриран и гол. 1-0 в полза на Марек. Милен Иванов с номер 77 се извиси от всички. И резултатът открит. След 18 минути игра на Стоян Вълчук, Марек мен да твърдим, че е заслужено излезе напред в резултата. Тимът, който диктуваше темпото в тези минути. Много центрирания, много атаки, две греди, няколко пъти топката беше изчистена с помощта на рикошети преди да стигне до Груев. Много бърз, много атрактивен футбол се опитват да практикуват отбора. Сега задържане и най-вероятно първи жълт картон ще видим в тази среща. Много бърз, много атрактивен футбол се опитват да практикуват отбора. Сега задържане и най-вероятно първи жълт картон ще видим в тази среща. Фактив. Така че в тази среща очакваме поне чак толкова неудобно дори за директен изстрел да се търси някаква изненада. Не, насигурно. Подаване в наказателно поле, рикошет. Нямаше нарушение срещу врата. Ето го центрирането. Отново опасно и 2-0. 2-0 в полза на Марек. Голмайстор с номер 77 Милен Иванов. Не, всъщност с номер 71 Димитър Илиев беше точен в тази ситуация. И Марек ще се оттегли по всяка вероятност на почивката с 2 гола аванс. Опасно влизане от страна на двамата футболисти, може би заради това съдята остави играта да продължи. Ще има ли шут? Да, но красиво изпълнение от страна на Сигуренче. Отбор на Кюстендил ще даде отпор през второто по време. И сега нарушение има или не? Не, жълт картон за симулация ще бъде показан в тази. Да видим последно, може би, нападение за тимът на Кюстендил. Александър Александров връща топката назад. Центриране. Там няма футболист в червен екип, който да покрие футболист в синьо. Успява обаче Младенов да блокира този изстрел с глава на
Андрей Йорданов, Чечев, Симеон Димитров и Антонио Арсов. Предполагам, че някои от тях ще влязат и така, че заслужено води в резултата. Да видим сега обаче още в началото отбора на Кюстендил. Шут много далече минава обаче от Константин Костадинов с номер първи, резервния вратар. И греда! Интерирано е изчистено отново футболист на Кюстендил с топката. Ще има ли шут? Ето го и него, много неточен. Резервите за Кюстендил, вратаря Радослав Ри, 2 на 0. Нямаш много право на грешки, каквато за пореден път допускат и сега доста тежък. Центриране и ъгъл удар. Явно тази... Този път по-болно центриране към Жембюлев. Той с глава лови Младенов. Каймакански. Хубаво излезещо подаване. Ще има ли сега трети гол? Не, просто много слаб пистрел. Голто на двубоя. Ето го подаването. Отново много остро центриране и веднага извадена топка. Бой през втората част. Може би дадоха много силна заявка и двата отбора през първото по време. Сега финт удар и топка покрай на вратата след този изстрел на... И след това нарушение. Предложено с жълт картон за Тунтев. Сериозна борба от началото на матча между Тунтев и Александър Александров, която накрая доведе до жълт картон за футболист с номер 6, който сега се бори срещу трима, връща топката назад и успяха дупничани да излязат сухи и от тази ситуация, след което Йорданов с чист шпагат. Точно така, този път оставаме това изпълнение без коментар. Кюстендил, Любомиров, ще има ли там гол? Не, може би последен с топката. Каквото да си говорим, абсолютно заслужено. Победа за Марек и 3 на 0. Матчът направо беше сложен край на него с номер 6. Евгений Тунтев отбелязва трето попадение. Беше оставен в наказателно поле да овладее, да се обърне, да стреля. Толкова много време имаше Тунтев да направи всичко в този момент, че няма какво да... Няма какво хубаво да кажем за отбраната на Кюстендил в тази ситуация. Още едно центриране. Града. Този път напред. Да видим сега това подаване в наказателното поле. Не беше лошо, но след това намери свои съотборник. Това беше капитана Близнаков. Калуянов ще центрира, прави го и за малко щяхме да видим автогол.